ми кажете, що очекувате от новия градоначалник? Тъшак, тъшак. Що очекувам да видя како ще беше да не беше, да се отваря Европска уния, да одем на Европска уния. Нашуци, таткуците, майковците да одат на работа, се замислуват тие градоначалниците, що не знам шо. Они само очекуват кога е гласањето, тогава може нещо да се направи, а кога улезат на стол, тогава по-они уживат си, айде всички никой те е. Oh, I love my papa, I love my mama. Drei, vier, 85 Runden und Schumacher ist wieder im Rennen. Dramatik in der Box. Jetzt muss alles gut gehen. Opa! Македония. Јас сум за канал 8 телевизија Мазлум. Ovo je četvrti nadprvar po red. Prekini go. Ovo namjerno se šeta tuka majmun. Da koncentriram. Ovo je četvrti nadprvar po red. Почитувани съграждани, во каков град живеете, зависи от вас, во каква животна средина. Пръв път ми се случва. Пръв път ми се случва. Ако ви кажете, що очекувате от новия градоначалник? Co to masz, myć nogami? Co to masz, monstrum masz? Co to masz? Нищо не очакувам от никой. Co to masz, myć nogami? Co to masz, monstrum masz? Јас сум планал за 8 на телевизора. Меркес. Па акцията Дрвото на денот засади е своята идея, я поздравуваме. Слушай ти кажа, ја да го попадне. Ја ти кажам, на мене ние и јас стара жена. Трујете ќе да ти ми исклучат пари, нямам да си ја платам. Брашно немам. Дава ни тамо прека постомарка. Що нещо интересно? Много ли бързо? Bojim se strašne šume.